заглавието, ако сте видяли от заглавието, ще говоря за моя план, по-точно план, да. Няма да кажа за кого. В TikTok, нали, ви обещах да направя един клип. Не можах по-рано. Затова имах много неща и сега правя клипа. Ако не знаете в TikTok, че казах, че ще направя клип и ще кажа малка част от моя план. Моя план е отличен. Отличен на човек, който ме нарани толкова много, както никой друг. Да? Ме нарани, разби ми сърцето и хора, ще отлича едно момиче, което ми преобърна живота на 360 градуса и ми разби сърцето. Този човек е от село. Селото е... Няма да казвам в кое село е. Тая момиче на 12 години. И тая е още малка и не знае какво иска от живота. И тая не осъзнава каква полка и товар ми сложи върху мене. Значи, представете си, че някой момиче ви разби сърцето много. Разбирате ли колко много? Представете си каква болка имахте ви и аз толкова. Аз им се 100 пъти повече, колкото вас, ако сте имали такава връзка и момичето ви разби сърцето или ви сте разбили сърцето, няма значение. Съм с толкова наблякан, защото вече е октомври месец, 17, 318 снимам този клип. Обещах, че някой част от моя план измислих вече план. Ако мини всичко по реда му и по реда, ще снимам само клипове само от хубави места на тази планета. И ако се питате защо съм така, бях на фризор преди 2 месеца. Не, преди 2 седмици. По-скоро. Преди 2 седмици и той не си свърши работата както трябва, ни студиограмера, че го убия и него. Така да продължим към естествената част на клипа. Всичко започна миналата година. Поне 90 дена, да кажем, преди Коледа и Нова година. Аз бях гадже тогава с въпросното момиче, както ви казах, няма да ви казва откъде е. Също аз няма да ви каза откъде съм аз. Някакви хора, ако ме познават от кой град съм, нищо. Просто ти планирам, аз вече го планирах. Значи, започна вечерта. Не си спомням на коя дата и кой месец. Мисля, че беше миналата година, декември. Декември 23-та. 23-ти,
23, 24, 23, 24 някъде там, декември може би. Не си спомня много добре. И там ми писи следно. Някой вляза в късата, обаче вижте хора, забелязвайте колко добре го е измислила тя. Тая начин номер 1 по лъзи. И въпросното момиче ми писи, някой влезе в късата. Към който влезе в късата, те каза, че някой търси, че някой приятел търси някой друг, някой братя или сестра и някой глупост е измислила. Един